Грехота, дори трохите не се газят. Към хляб посягат само чисти ръце. Целият живот на българина е свързан с него. Хляб се меси за новородено дете. С хляб се посреща младото семейство. Хляб се раздава при кончината на хората. Без хляб няма живот. Хората знаят, има ли хляб, има благополучие, има плодовитост, има здраве по хора и плодовитък. Ето защо най-светлите празници народът ни посреща с хляб. Дечица, а кърме си нашия хляб, баба и мама. Това не е просто хляб, това е цяла картина. Ето тук са житните класове, слънцето, хармана, кошарата и почвата. Тук е скрит целият живот на хората през отделните сезони. Стига сте приказвали, а не съм. Миши, стига сте приказвали. Миши. Стига сте приказвали, време е да запалим бъдника. Хайде, дядо! А сега нека почетем и хляба. Нека през сината година по-богата да е земята, по-богата да е земята, по-спорен да е трудът. Ето го там. Вземи само питката. Няма нищо. Така, шупи от питката. Миша, прямо, има време. Да е болна къщата ми. Да ни заобикалят беди и навода. Майко, помниш ли още тази приказка за хляба, дето ми разправяше, когато бях дете? Помни я, сине, аз да не помня. Разкажи я, бабо. Добре, това търпене няма. Въртяла по пътя, голяма патка няма. Дивили се хората на чудото и попитали хляба как е опоясал това страшилище. За мен е много просто, рекал той. Когато ме хвърлят в земята, 6 месеца лежа и трая. След не ме носят на ботанищата и ме мелят между камъните. С вода ме месят, на огън ме пъкат и аз все трая. Разбрахте ли, дечица, защо е силен хлябът? Да, тате, защото той дълго събира сили и е кален с огън и вода. Защото събира в себе си силата на много житни зрънца, посветени от силни човешки ръце. Ей, дечица, кърме си нашия хляб, баба и мама. Това не е просто хляб, това е цяла картина. Ето тук са житните класове. Слънцето, хармана, кошарата и почвата. Тук стои целият трудов живот на хората през отделните сезони. Я да видим какви късмети са скрити в питата. Ах, този нов друг път мира не ми дава. Чакай първо да разкажа късметите.
късметчета. Така, по-малко отпитате и късметче. Виж, помага и на тях. Ама по-бързи ще бъде. Този нов друг път мира не ми дава, а сега защо не ми дойде кихавец? Ох, на мен ми се пада мързълта и не късмет. А на мен се падна градината. Това е добре. Ще има да се трудя цяла година. А на мен къщата ще има да я белосвам и изчиствам, да блесне като първо бузовица. А на мен се падна учение, все аз и ще уча. Еми, без наука няма скулка, добър ти значи, радвай му се. А на мен се пада здравето. У мен и парата ще има да печеля тази година. Ще си купим още животни. Ще построим кокошарника, децата ще имат пари за книжки и нови дрежки. Чудим голям късмет. А на мен се паднаха нивите шкилра и се за да има хляб през новата година. Онзи от вас, който пикне тази вечер, ще получи червеното теленце. Обичай това. Ах, този нов друг път мира не ми дава, а сега защо не ми дойде кихавец? А сега си вземете от паничката по житно зранце. Това е за почет към хляба.
Хвалила се годинно и дълга ръженица с бяла пшеница. Хиляди агънца, живот и здраве до година до Амино. Баба от запалени свещичките на елхата. Сини баби не покача и чепачките няма да излизат пиренца. Аз ще запаля свещичките на елхата. Ама по-силничко да е. Тако, моля те, нека аз да сложа звездата на коледната елха. Добре, но ако ми кажеш, защо си поставя? Защото е хубава и блести. Не само за това, но това е раждането на младенеца, святата коледна нощ. Не, те ми разкажеш ми, хайде, моля те. Добре, слушай сега. Преди цели 2000 години, далеч от тук, близо до град Вифлеем, в една пещера, която служила и за огън, се родил Спасител Христос. Майка му, Дева Мария, го убила и го поставила върху сламата. През същата нощ, недалеч навън, седели пастири. Те разговаряли около огъня, когато изведнъж небето грейнала звезда, тя възвестила раждането на Христос. И затова днес на елхата слагаме звезда и на този ден всички християни славят Бога за това чудно събитие. Когато цял свят изчислява най-светлата звезда и свят на небето, трехна пак страх на очакване на сърце. И ангелите запяха на света в страшния хим. Христос роди се и мъдростия царство простота, и всичко пред смирение смири се. От тях се последва до звезда, изтече извор и заля земята, и дето пие чудната вода, любов и нито, бликват в сърцата. Знаете ли, деца, че елхата е наша гостенка от далечна руска земя? За първи път елхата на Коледа са направили руските войници, които са участвали в руската война. Техният генерал, който бил седнал в София през лютата зима, им наредил да посадят елхово дърво и да го окрестят. Колко е красива, тя е вечно зелена на ръчете, тя е вечно млада и ми напомня, че живота е също толкова млад и зелен. В училище учихме една приказка за елхата. Историята е много тъжна, но интересна. Ето я и историята. Живели някога мъж и жена. Те са имали две деца, момче и момич. Наричали ги Борчо и Елка. Щастливо живяло семейство.